Как реално намалих заекването си? 5 неща, които работят. 1. Записвай се и разбери къде е проблемът. Първото нещо, което направих, беше да започна да се записвам. Текста трябва да се чете. Запиши се и слушай се внимателно. Важното е не просто да чуеш, че заекваш, а да разбереш на коя дума се случва, дали е конкретна дума или е цяло изречение, дали от напрежение или бързане. Целта е да разбереш проблема, а не просто да го усещаш. 2. Тренирай точно трудните думи. След като видиш къде заекваш, работи точно върху това. Извади трудните думи, направи си кратък текст с тях, чети го на глас и се записвай. Повтаряй, докато започнеш да ги казваш по-гладко. Това е важно. Не тренираш лесното, тренираш трудното. 3. Не избягвай хората, търси контакт. Това е нещото, което ми помогна най-много. Аз не избягвах от ситуации, в които трябва да се говори. Напротив, започнах работа, в която постоянно общувам с хора и се запознавам с нови. В началото има напрежение, няма как. Но след като го правиш отново и отново, това напрежение просто започва да изчезва. Страхът от нови запознанства намалява много по-бързо, отколкото си мислиш. При мен буквално в рамките на една седмица започнах да се чувствам много по-спокоен. 4. Избери правилните, истинските приятели около себе си. Хората около теб имат огромно влияние върху това как се чувстваш, когато говориш. Истинските приятели не те прекъсват, не довършват думите ти вместо теб, дават ти време да се изразиш и най-важното, изслушвате спокойно. Много помага и да им споделяш как се чувстваш. Когато хората около теб те разбират, всичко става по-лесно. 5. Започни да говориш без да се колебаеш. Един от най-големите проблеми е мисленето преди да говориш. Колкото повече чакаш, толкова повече напрежението се събира. Започни да говориш веднага, не анализирай прекалено, не си давай време да се притесняваш. Това помага, защото не позволяваш на страха да се натрупа.